И така днес на първия ден на лятото, добре дошли в Голяма Желязна на първото участие на ененската група на Балканче Крос. Виждате каква е групата сериозна, начело с Митро, той ще е охрана. Попа подгрява, допинг взимат, ето и машините и те са строени там. Най-великият състезател с оптичния туник Мони отиде по трасето. Старите ветерани също са тук. Стойно е механик на Желев. Въобще обстановката е много добра, да видим какво се получи хубаво състезание. Дано занесем бая медали и награди в Енина. Как е, момчета? На здраве на всички! Айде на здраве! Айде, попе, дано вземете някой медал да се идем с него. Първо място, бе! Бати Ваню, вие как сте? Тъй. Ощетихте малко монцата, че му взехте мотора, аба нищо, той с другия ще ги би. Ще ги смачка, нали, Моньо? А как е? Времето е много горещо. Машините, с които е с водно охлаждане, ще са с предимство. Машината е с водно охлаждане. Я разкажете повече за вашата машина. Ами с два турбокомпресора, с увеличено октаново число е бензина. Браво! А вътрешното октаново число как е? То е на ниво. Така. Ще видим какво ще стане. Само да не се издъни радиатора на някой завой. Дитке, ти сметките им водиш ли? Интерколера да издържи? А иначе екипа ви, облеклото ви сериозно ли е? Сериозно. Малборо фирмата. Малборо? Помоклията е от дядо. А пръскачката, отчука ли я по гърбата са по спойлера? Тук не, защото инак много ми убива. Пръскачката сме я напълнили с розова вода, да се знае, че сме от Казанлък, да пръска публиката от Розовата долина. Обаче да не ти влиза много пепел в очите, Мони. Имам и очила. Специални? Специални де трежа дърва. А каската? Каската е танкистка, от едно време от войната. Тъй, правилно, Мони. Успех!